Лидерите на страни от Африка пристигнаха в Санкт-Петербург за среща на върха с президента на Русия Владимир Путин. Той заяви, че двудневния форум е важно събитие, което ще помогне за укрепване на връзките с континента с население от 1,3 милиарда души. Това е втора среща на върха Русия-Африка от 2019 година насам. Броят на държавните глави, които ще присъстват на срещата, е намалял от 43 на 17. Кремъл определи като причина за по-малкото присъстващи лидери натискът от страна на Запада. Според тях те се целят да разубедят африканските държави да участват във форума. Владимир Путин е провел предварителен разговор с президента на Етиопия Аби Ахмед.